На булевард Братя Бъкстон в блок 208 до вход Г се намира този магазин на фирма Alex Plus ООД. Те предлагат плочки за баня, за пот, гранитогрес. Ето тук сега ще видите гранит, мости на гранит на различни цветове. Предлагат огледала, изработка на огледала по поръчка. Всичко на фирма Видима. Плочки. Всичко на фирма Кай. Фирмата извършва довършителна работа и цялостна реконструкция на ремонти и жилища, офиси и магазини. ВИК инсталации, електроинсталации, настилки. Ето тук може да видите още от плочките. Правилат и италиански плочки. Голямо разнообразие. Изграждат открити камини, барбекюта, както и камини с градени отоплителни камери. Изработват облицовки за камини от естествени и изкуствени камъни. Всичко за банята, душ кабини, туалетни чини, мивки. Шкафчета. Заповядайте в магазина на фирма Alex Plus ООД на булевард Братя Бъкстон и ще останете очаровани от разнообразието, което предлагат. Това още батерии за баня, батерии за мивки и пак огледала. Всичко невидимо. Заповядайте. Има какво да видите, ще ви покажат мостри. А и това, което е хубаво, че освен, че можете да си купите плочките, могат и да ви ги монтират, да ви ги доставят, смонтират и изградят, направят всичко както пожелаят. Вие получавате една цялостна услуга, пълно обслужване на това, което желаете. Вашия дом да бъде красив и уютен.